Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Slime Rancher и хора, това е част от поредицата, която ви казах, че ще започнем, но ще тествам различни игри. Днес обаче съм решил на тази игра да ви сложа едно линче в описанието, може да го погледнете. Това е линк към StrawPoll, където може да гласувате дали искате да видите поредица на играта или не. Знаете, аз ще тествам и така нови игри, които ви допадат, ще мога да почвам поредици на тях. Но съответно трябва и на мен да ми хареса. Тази игра мисля, че ще ми хареса, не съм я играл, но доколкото разбирам от други хора е страхотна играта. Имам я от доста време, чудех се дали да снимам много по-рано на нея, но така и се отказах, днес ще го направим, така. За първи път я играя, не знам какво трябва да спрей. Game name. Ай, ще го кръстим. YouTube, ето така. Save icon. Това има ли значение? О, има червено! Аре бе, колко такива има? О, ей това ще бъда. Select Game от Adventure. Добре. Нека бъде Adventure и да започваме. Не знам нищо за играта. Let's get moving. Добре, има някакъв туториал отстрани. Ето, вижда се. Сега. Spacebar Jump. Това се шифтва, това се спринтира, това се шифтва. Да, айде! После, за какво ми това ура... We have a backpack, can vac things up and store them in the vac tank. О, може би така... Това е готино! Трябва тука да ги праскам. Лол! Я! Ахахаха! Си прави бабки с тях! Ужас! Да, това го прочетохме. Това може да скролваме и така да разчитаме някакви... нали да сменим отдолу. Може с... това с цифрите. High walls. Може да ги апгрейдна. Тук има някакви пари. Сега какво правим друго? Кво е това? Офлайн. Явно не е направено още. Еми, не знам. Кокошчица! Какво да правя сега тази кокошка? Tasty food acquired. Food like fruits, veggies or chickens are used to... Значи, използват се да се хранят слаймове. Лас! Доколкото знам обаче, мисля, че мога да се правят ферми, защото четох все пак някакви простоти за тази игра. Няма да започна да играя без да знам абсолютно нищо. Да видим. Ето тук имаме гарден. Ето това е за животните. Така да реша, мога да се размножават. Как я изплюках я? Мога да го изплюкам над стената. Мога! Не, кокошчице! Съжалявам. Право в гнездото. Добре. Виж колко съм добър. Така. Тук мога ли си влезна, бе? Да. Мога да спа през нощта. Супер. Това е готино. Защото през нощта... Оу, какво е това? Мога да си използвам парите да закупувам тук неща. Това ми изглежда нещо като кошче. Или по-скоро тук мога да продавам неща. Слаймс. Добре, в момента има... Мале, вижте колко много слаймс ще имаме. Ресурси. Имаме много ресурси. Да, тук имаме други простоти, които мога да четеме. И имаме, вау! Няколко свята, което е готино. Това пък какво трябва да бъде? Портал, нещо? Не знам. Сега не ми остана друго, освен да експлорвам. Я да гледаме. The Dry Reef. Oh my god! Толкова сте много! Ой, ами моркови! Ко-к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 о
Чакайте. Where slime seed deer make ports? А, портовете може да се продават на това. Оу. Интересно. Е, много са ефтини тия портове, бе. Супер. Така, имаме 12 слайма. Опа. Той леко прескочи. Майлко. Моля да ви храня с това. Я ще. Така. Играта изглежда интересна. Трябва да ги храниме. Кокошко. А това не Стоунхен. Да, но няма да е зле. О май гад, толкова много слаймчета. Радост. Елате! А, малки пиленца! Малки пиленца! Леле, толкова са готини. Оле, боже. Трябва да си направим още едно такова за саймовете. О, какво е това горе? А, това е дърво. Ай, помисли си, че е нещо готино. Така, спринт малко. Тия мога да ги продам. Тук има обаче малък проблем. О, портове, вие сте произвели! Сори, че ви засмуквам, но... Как мога да избегна засмукването на слаймчетата? Лол, като балони са! Не отскачайте, ей! Чувствам се като... Уния топченцата. Дано не ми избяга, че... А ето ще ви дам малко моркови. Я ще. Къде отиде тук някъде морков хвърлик? А, кокошица. Добре. Имаме два вида кокошки вече. Така, хоп, хоп. Надявам се да не се избиете. Моркови. Предполагам... Мисля, че може да се направи градина преди малко, видях. Да, струва цели 250, лол. Аз нямам толкова пари откъде да ги изкупая, бе, трябва да продам такива ли, вау. Добре, ще се справиме. Просто ще ги храним и така. А, получих някакъв ачивмент. О, но това е малко гадно, че така трябва постоянно да събирам даже и слаймовете. А, то си избягал ли, бе? 20, това е лимитът ми. Предпочитам първо да си направя фермичка. О боже, те са толкова много. Какво да ги правя? Чарт. Кокошка. Дайте първо си направим фермите, пък... Слаймовете не са толкова важни. Също те са важните, но какво да се прави? Прас. 216. Е, тя струваше 250 ли, бе? Сериозно? Сега няма да имам пари да си направя ферма, нали? Оу май гад! Идам морковче! Дайте ми порт. Така, този път само него взех. Това какво трябва да бъде на тука? Леле мале, струва хиляди нещо да си го отвориме на там. Добре. Трябва обаче да се грижа, защото може би тия няма да бъдат безкрайни сламчета, не знам. Яще, а така. Първо се на яще пък. Чакайте. Ето, аз ще ви го дам. На яще се отделете ги пък, тогава ще ви прибирам. Че там става твърде голяма блъсканица. Mm.
А, така. Аз ай двете ви прибирам. Супер. А, пиленца! Чикаду! Това звучи като покемон нещо. Ха-ха! Яш! Ари бе, брат! Лятай! Така ти искам. Чакайте всъщност да ги разкараме тия морковите, ме кефят повече. Ключи са повече. Ами... Мира, тук всичко взехме. О, шарче! А, шар пък аз. Ти много приличат на шардове. Така... И готово. Имаме 10 порта. 12? И мисля, че ще успеем да изкараме достатъчно пари. Даже не мисля, 100% трябва да изкараме достатъчно. Ло-ло! Йес! Достатъчно, че да си направим градинка. Така. И сега. Как да я ползвам? А, лад, чакайте, грешка. Тука трябва. Та не го видях. Фооо! 71 минути. Лоло. Ама вижте колко много ще дойде от това. Абе, те да не са умряли повечето, бе. Нямам идея. Не, защо си изстрелях това? Ма ние до сега сме открили само такива, което не е много готино. Това пък какво е? Water tank. Jetpack. Hard model. Пърли това бол се ъпва. Чикадуто, дайте да го ставим тука чикадуто. Айде, кокошки, няма ли да снесете яйца, нещо от други кокошчици? За това ли сте ми вие? Те слаймовете ще ми загинат. Какви са? Изродски. Създания ще ме убият направо. Така. Ами... Тук май трябва... По-скоро мога да издигна. Корал се нарича това. И виждате още какви неща мога да правя. Бонд. Това е за вода. А това е сторидж. Всъщност сториджа ще ми помогне много. Ако си направя. Но не знам. Еми хора, тъкно започва да се стъмва и мисля до тук да приключвам с клипа. Както казах, ще сложа линк в описанието дали искате да започна поредица на тази игра. И Бори Джаксмен, ще си имаме следващия клип. Чао!